Здравейте, колеги! Да ви покажа нещо, което не сте виждали или малко от вас са виждали. Трактора външно е познатия ви ЮМЗ. А всъщност има доста преработки. Двигателя е CMD21 се нарича, двигател от комбайн Нива, без интеркулера, е около 140 конски сили. Има гуми с джанти с размер 23 по 26 от комбайн Форшрит, клас 106, други машини. Тези конкретно са от Форшрит. Плуга е 3х30. Плуга е, мисля, Юнлю. Влачи го с 10 км в час. Да, повтарям, с 10 км в час. Може да го влачи и по-бързо. Може да влачи и по-голям плуг. За момента няма да инвестираме в други плугове. Ето как изглежда трактора. Няма никакви разлики вътре. Трактора съм го сглобявал лично аз. Всичко по него, двигател, скорости. Разпределителя сме прехвърлили отзад. За умниците, които ще кажат, той ще чупи кутията, от 11 години имам трактор. Взех трактора с чупена четвърта, преди няколко години ремонтирах кутията, нищо не чупи. За всички, които кажат, гумите ще чупят диференциала, нищо няма да чупят. Трактора го чупят не гумите и двигателя, чупи го тракториста. Така че, ето това е машината. Нека хейта започне сега.